Почвам да записвам. Късмет. И нека този, който го заслужава най-много да спечели. Така. И този, който печели скина е Ивчо Моливчо. Честито, братле, пращам ти покана. Честито. Виждам, че имаш бармана в приятели. Мафия. Мафия. Иначе ти беше спечелил. Ти видя ли от харесалите и коментиралите, ти беше спечелил. Но понеже не е задължително да харесате поста, избираме коментиралия, който е спечелил. И така, Ивчо Моливчо, прати си трейдлинка. Честито, ти спечели. Опа. Giveaway. Дай ми трейд линк си. Значи това момче спечели ето тази МК, която в момента струва 7,24. Искам да благодаря на всички, които се записаха. Ще има още доста giveaway-ове, но не знам дали ще бъдат в страницата на DSC или някъде другаде. Затова аз съм планирал нещо за другата седмица, т.е. идващата седмица. 21-22 и така нататък. И към края на седмицата, към петъка, най-вероятно ще има giveaway от мен на едно нощче. Не, ама да е нещо като Karambit, Slaughter, StatTrak, Factory от Dragon War, но пък ще бъде... Замазане на филийки. Да, ще бъде Gut Knife Ultraviolet, най-вероятно. И ако искате малко повече инфо относно този гибел, може да харесате страничката ми. Отново, благодаря ви това, че сте се записали. Момчето Ивчо Моливчо си спечели giveaway. Писал съм му, когато ми отговори с трейдлинка си, ще му пратя скина. И така. Спирам записването.